Как да разберем лъжат ли ни по телевизията и къде е истината? Сега има един много интересен конфликт. Това е Иран и Израел. Там се разпространяват много лъжи и ние не можем да хванем кое е истина и кое не е. Последното, което казаха, че искат да падне републиката в момента, управлението, и да се върне към законния владетел на Иран Пахлави. Това е една книга, която прочетох преди време и после издадохме в Together Академия. Книгата е написана от Ендри Гьомри. Годината, в която е написана, първото издание, мисля, че 1970 и някоя година, а на български 1990 е преведена. Примерно може 1980 година да е написана. Това са истории на свръхбогатите хора в света и е написана преди да стигнем до такава ситуация, в която да не лъжат по медиите. Но има една глава на 226 страница, Пахлави АД, бизнеса на магаретаря. И тук може да видим, че уж законният шах на Иран всъщност е персийски казак, който е бил в руски батальон, Реза Шават Коух. После от него излиза фамилията Пахлави или династията Пахлави. Но това, което може да видим, е, че този човек е унищожавал народа си, крал го е, мамил го е и изцяло обслужвал чужди интереси. Така че, ако искаме да разбираме точно конфликтите и какво се случва в света преди да вземем някаква страна, хубаво е да прочетем, да се научим от издания, които предшестват конфликта, защото всички издания, които се пишат след като го има този конфликт, това, което се случва, те пишат истината, която е угодна на сегашната власт. Така че, снабдете се с тази книга, може да си я купите от Together Академия, и на 226 страница, ако не е друго, само Пахлави АД. Прочетете го и ще ви стане ясно Иран, генезиса на проблема, кой е крив, кой прав, коя страна можем ние да заемем, и от това коя страна заемаме, зависи и нашето бъдеще и отношението към самите нас. Това е. Пожелавам ви наистина да прочетете книгата и ще се радвам да споделите и вашето мнение, след като прочетете тази глава на 226 страница.